кметове, уважаеми почетни граждани на град Бургас, български войни, уважаеми господа, сержанти и офицери от запаса и резерва, скъпи мои съграждани, като кмет на този град искам да благодаря лично на господин Константин Гребенаров, областен управител на Бургаска област, първо за подкрепата, сътрудничеството и усилията, които прояви в развитието на град Бургас по време на неговия мандат. Разбира се, и за инициативността и желанието за изграждането на този параклис, посветен на българските войни и най-вече на всички загинали войни от 24-ти Черноморски полк. Искам да благодаря на всички държавни и общински служители, които показаха на практика как трябва да се работи, когато Бургас работи в името на една обща кауза. Защото 30 години насам на територията на Морската градина, която е със специален статут, паметник на парковото изкуство, и изключително трудно да се гради нещо на територията на Морската градина, за броени часове бяха събрани всички подписи и съгласувки и с трите ресорни министерства. Това показва, че когато бургазлии искат да постигнат нещо, загърбват всякакви пристрастия, обединени в името на тази велика цел, се постигат. Понеже виждаме присъствието на кандидати за народни представители, пожелаваме на всички успех. Убеден съм, че с държавна подкрепа, след като се влезе в българския парламент, ще направите така, че Бургас да ускори скоростта, с която се развива и да бъде винаги първенец в страната. Искам да благодаря на всички дарители на строителната фирма. Разбира се, след няколко дни ще подготвим процедурата по прехвърляне правото на собственост в името на Българската православна църква. Община Бургас има още малко дейност за благоустрояване на територията около параклиса и поддръжката на безопасността и чистотата на параклиса, за да могат всички бургазлии, гости на град Бургас, минавайки през този красива част на град Бургас, да имат възможност да запалят свещи и да почитат паметта на всички загинали български войни. Именно тук, на така оформеното се малко площадно пространство, ще могат да се използват и за честване на именити български празници. Искам да благодаря още веднъж на господин областния управител и не само като служител, държавен служител, но и като наш съгражданин, като мой приятел, да освен моите благодарности, да му кажа, че в лицето на община Бургас и лично в мое име, той има един наистина човек, който може да го подкрепи и за бъдеще, и като приятел. Благодаря ви, господин Гребенаров. За мен беше чест, че работих тези години с вас. Поздрави и за всички именици, поздрави за светия именит православен християнски празник. Христос воскресе, мои съграждани! Благодаря, господин кмете, за